Честит празник, професор Игнатова. Бихте ли споделили с нас днес какво точно празнувате, как се чувствате? Днес празнуваме нашата дейност. На този открит ден представяме работата на института. Така, колко години с този институт? Този институт е не точно сега, 74 години, създаден е през далечната 1950 година. Така. Вече 74 години тук се извършва научна дейност в почти всички области на животновъдството. Така, колко стада имате? Имате ли... Да, освен научна дейност, имаме експериментална база, където отглеждаме елитни животни от няколко вида, няколко породи. Имаме кравеферма, отглеждаме месодайни говеда от породата лимузин. Имаме овцеферми, където отглеждаме овце от 3 породи. Синтетична популация българска млечна, Илдо-Франс и каракачански. Имаме зайцеферма, отглеждаме зайци от 2 породи, бял новозеландски и калифорнийски. Имаме конеферма, където отглеждаме коне от породата тракенен. Също така имаме и 3 пчелина. Така че имаме птицеферма, където отглеждаме кокошки от различни направления, поддържаме няколко линии от националния генофонд. Така, това само е експериментална дейност или имате и сток въпрос? Не, това е експериментална дейност. Предлагаме разплоден материал, елитни разплодни животни. Какво ще кажете, господин Йорданов, за днешния празник? Един изключителен празник, макар че времето не е с нас, но духа е в хората, в екипа на Института по животновъдни науки, в фермерите, гостите, които са днес на празника. Чухте каква богата история. Това е единствения, може би, институт, който има такава голяма палитра от видове селскостопански животни. Изпълнителната агенция работи в много добро сътрудничество с Института по животновъдни науки Костинброд. Експертите от научните работници от института са в пряка помощ и участие в развъдния процес при развъдните организации на селскостопански животни в България. И ролята на института е голяма. Имаме международни отношения с такива научни организации, институти, университети, повече от 20 държави, с които поддържаме контакти. Имаме сключени договори за съвместна дейност, осъществяваме проекти научни, мобилности. В този смисъл участие съвместни в научни прояви. И какво очаквате сега? Какво следва от тези научни проекти? Нещо излиза ли конкретно наяве? Ами, по принцип излиза. Най-вече имаме проекти към фонд научни изследвания. Имаме няколко двустранни по определени конкретни теми за разработване, например, на технологии в храненето, технологии в отглеждането. Преди 1 седмица, 2 подписахме такъв договор с Китайски институт по пчеларство, където вече... В кой град там? В Пекин, той е към селскостопанската. Този институт е към Селскостопанската академия на Китай, специално институт по пчеларство. Мисля, че там доста добри разработки, защото темите, които набелязахме, са доста интересни и актуални. Какви препоръки имате към
директора на института. Мога да кажа, че препоръките са ми много ограничени, защото институт с тази история, с тези резултати, които е давал през годините и дава, значи мога да кажа, че не могат да се отправят големи препоръки. Продължава тяхната научна дейност, както видяхте, както и разбрахте, с много институти извън България. Приложният характер беше подчертан. Затова, че, когато казвам, Института по животновъдни науки има своето място в нашето родно животновъдство. Това, което постигаме съвместно с изпълнителната агенция, смятам, че трябва да продължи. Например, проведения преди 2 дни семинар, който съвместно организирахме на тема Европейската стратегия за генетичните ресурси в животновъдството. Смятам, че се получи много добре, предизвика голям интерес и широк отзвук, както разбирам. Така че смятам, че в тази посока можем още да работим заедно. Продължавате така. Да. Ами добре, пожелавам ви приятно прекарване на празника и съвместни успехи. Благодаря. Всичко е с една цел. Благодарим. Точно така. Доброто животновъдство. България. Точно така, да.